Тук и сега отиваме да ловим риба с Дичо, който заведе Деси Банова Плевнелиева на един от любимите си водоеми, далеч от софийските задръствания. Дали ще хванат риба? Коя е голямата новина за Д2? За какво съжалява в живота си? Кога вярата го е спасявала? Защо връзката му с Карина е най-красивата до сега? И кое е чудото в живота на Дичо? Отговорите вижте тук и сега. Аз сега идвам при тебе, не мърди. Не мързам. Абе, Дичо, много сложно това с риболова. Еми, много. То затова не е за всеки. А защото ни е чисто ново, затова иначе нямаше да е така, да знаеш. За първи път в живота си присъствам на... На това нещо. Точно така. Добър ден. Здей си, тук сега правим чудеса. Ами двамата се умотахме. Сега ще видиш колко риби ще хванем. Аз съм ти на академ. На академ? Да знаеш. Тъй като ловим от брега деска, така. Трябва да ни е дълга пръчката, за да мога да хвърлим навътре. Добре. Ага, аз доста съм отмотал, вижте, това е хубаво. Така дай оставам. Да помагам нещо. Нищо не помага повече, защото така мога се увъртиме в такова, как се казва. Хвърли ли вече сега? Да, ето хвърли сме. И сега очакваме да плуваме. Сега очакваме да стане нещо, нали, голямо. Аз да ти кажа, поначало хода на риба, за да си успокоявам нервната система. И ми става много готино, като си почивам и гледам в плувката. И да не хвана нищо за мъжа, това е много важно за нервната система, да седи и да гледа в плувката цял ден. Нищо да не хванеш, спокойствието и... А сам ли идваш? Ами най-често ми се случва сам, защото моите приятели повечето не са рибари. Но това се предава наследствено с рибата. Татко беше рибар и аз съм рибар, те така са малко, всичко е наследствено. Така че, да. И от време на време моя баща ми да ходя риба, но той вече не иска с мене. А добре де, а после готвиш ли рибката, ако хванеш? Значи, колкото пъти хвана, после задължително я готва. И лятото вода децата на Широка поляна, горе в Родопите. И на този язовир ги вода всяко лято по 10 дена седиме, от 20 юли до 1 август, всяка година тогава по това време, защото берем и билките. Ние сме билкари с жена ми, си береме жълт кантарион, мента и тия всичките прочие. И там всъщност с децата ги уча да ловят костурчета, всякакви неща. И гови голямата ариел, наистина тази година вече даде резултат от ходенето всяка година. Това е един страхотен био-еко начин на живот. С прясната рибка, с билките, с цялото това спокойствие. Ми така се живее 100 години. Ние понеже, ами не се живее така 10-100 години, защото в крайна сметка 8 месеца, 9 месеца от годината, 10 сме в София. Да, в стреса и тези 2 месеца, ако мислиш, че ще ми правят, но все пак малко от малко, ако не тот поне за децата. Дичо, знам защо на калве, защото забрави китарата. Не и китарата, ма ние винаги мога да запееме на рибата някоя песен. Аз в чест, пея много фалшиво, но... В чест на батка Кирчо мога да запееме нещо. Да, светла му памет, наистина. Виж, той е такъв деня. Беше слънчев ден, случайно те открих. Любима песен. И в знак на обич стих ти посветих. И потърсих с теб забравен бряг на любовта и песента. Увили една мечта на казичене. Казва, че е без любовта, прозаичен бил света, но нали гори без пламък любовта дори. Браво, деска, взимам те. Дует. Дичо, ти отдавна си имаш свой път в музиката, но все още много хора те свързват с култовата любима банда Д2. Тази година отбелязахте 25 години с Д2, като освен теб пя и сегашния вокал Радостин Василев. Означава ли, че има ново 2 в Д2 и какво да очакваме от вас? Ново 2? Готино прозвуча ново 2. Ново 2, Д2. Ами той Радо отдавна е там.
Просто толкова сила остана в тази музика тогава създадена, в тези песни. Толкова носталгия има хората към нея. И толкова двойки са събрали и са направили семейства по това време. Че вероятно и деца. Че вероятно и много деца от тях, които сега са фенове. Съжалявал ли си някога, че напусна през 2005-та? Много пъти съм си мислил, че съм направил грешката, защото в крайна сметка толкова силен отпечатък са оставили тези песни и толкова силно съм повлиял на хората с Д2 и по това време. И до ден днешен останало. И те като са ми го показвали във времето, може би в моментите, в които хората са ми показвали много силно, и моменти, които много съм съжалявал, че съм го направил. Защото хората наистина много искрено говорят за тия неща. Еми ето, сега имаш възможност да поправиш тая грешка. Да, тая грешка. Аз отидох така и при Митко с едната надежда и те да се съгласи, и той се съгласи, и той пък взе да се съгласи, че беше време да го направим. Така че мисля, че предстои една нова страница за Д2 и за феновете на Д2. Много хубава новина. Наистина съм много щастлива, да, нещо, от това. Да, нещо да запишем нови неща. Като си говорим за равносметки някакви в живота, ти навърши миналата година 50. Абсолютно невероятно ми звучи. Какви житейски мъдрости натрупа? Съжалявал ли си за някакви други твои решения? Ако можеш да върнеш времето назад, би ли променил нещо в живота ти? Ами, много работа има за промяна. То човек върви... Никога не мисли какво ще се случи. При аз никога не съм си мислил, че стана популярен човек. Ще пея известни песни, че хора, че ми се радват. Както аз съм бил фен на ACDC като дете и на Щурците. Обаче, аз даже наистина не съм предполагал, че се случат нещата, но те стъпка по стъпка във времето се случиха. Аз дори съм самук певец. Никой не ме е шлифовал. Сам съм се шлифовал. Свирил съм на китара и съм свирил на пиано и съм пял денонощно по градинките и по подлизите. Така че труд много пеене във времето и те нещата са си дошли на мястото. Но какво искам да променя? Трябваше по-рано да имам деца, за да имам 3-4 деца вече. Това е първото, което се ядосвам, че ставам само двечки и кукли. А трябваше да имам повече деца. Трябваше да имам сега един барабанист, един 32 момчета. Са и две принцеси вече, да имам барабанистки три, да свира, не, до, да не свира до мере. Не е късно. Е, да, ама сега вече и да дойда те, аз вече след 10 години, може би ще лова риба, след 10-15 години няма да ми е толкова до сцените. Така че всичко с времето си. Но пък моята малка дъщеря Тина се запознава с приятели, като се виждали с разни други деца, като Тина, леденото момиче, Христова. Радват ли ти се много? Радват ли ти се, като те гледат, като те слушат? Тя леденото момиче. Между другото, да ти кажа, най-много ме върна и това към Д2 и желанието да го направя пак с Д2, че исках децата да видят, защото те много пъти са ме питали, тате, тия песни, кога си ги пял, с какво е било, с кой, защото аз някой път, като им ги пея, някой път и от сцената, като съм ги пял, и те им е интересно. А пък приемам малката Тина, пее всичките. Тя е просто много надарена, наистина, с моя темперамент и така, и с моята черепна кутия, и защото и глас им един пробивен, и е готова да стане певица. Между другото, и пее много вярно, готова е направо. И тя даже като се качиме някъде в такси и не познава някой, кажи на човека, че пея с тебе, тате, кажи, че пея там с тебе, излизам с тебе на сцената, чуди езика на... И ако не кажа 2-3 пъти, тате, кажи, че почвам да пея на човека, сега веднага в такси. И веднага почва да му пее. Вчера купих на голямата ми дъщеря първата ти въдица. Верно. Една розова въдица, която макарата свети, докато я върти. Толкова се радваше с нощи от вратата, като я видя, аз поне ги взимам от детска. Да не хване с нея някоя русалка. Но тя се казва Ариел, тя е русалката също. А, така. Тя е русалката. Тя не е русалката, Ариел. Лови риба много добра, между другото някакъв отвътре и се отдава, дава стръв, слага стръв, червечета, това много нищо няма. Нещо на баща си се е метнал. Да. Не, тя е зодия риба и предполагам, че това е част от схемата. Дичо, знам, че си вярващ. Имало ли е моменти в твоя живот, когато Господ и вярата ти е помагала? Щом съм стигнал до тук, добре, че бил Господ, ти кажа честно, защото такива щурти съм извършил и през хвили на парапет съм минал, че добре, че бил той да ме пази. Ами, дядо, майка, баща, всички са много набожни, баби. И то си ми останало така, аз много и не го мисля някакси. Той, Господа Бога е във всяка къща, във всеки дом.
Децата възпитаваш ли ги? Говориме много по това. За вярата. Бабите едно време ни водеха много на църкви. Ние може би много не ги... Аз водим и моите деца, но не толкова. Бабата всяка неделя ни водеше. Ние не спазваме много тези старите обичаи. Но поговорим много за правилните неща. Говоря на детето, че да не лъже, да не... да уважава, да обича, да помага. Бързахме да ги кръстим още една годинка. Не знам дали беше толкова. Но просто бързаме и те да са християнчета, така че следваме пътя. Божи Господи. Теб те свързваха и имаше връзка с не една и две красиви жени, известни, обаче от 18 години трайно така сърцето ти завладя твоята половинка Карина. Третата красавица. Смяташ ли, че тази връзка е предопределена? Еми, тя е най-красивата от всички. И може би най-смислената, защото води до Ариел и Тина. Това вече да не говорим, но наистина тя е така най-красива от всичките. И най-така до мене, плътно. А и може би вече бяхме пораснали. Аз вече сигурно бях на 31 века, а 32 съм бил. Тя беше мъничка на 22. 10 години на разликата. Еми, не знам, оцелихме момента. Ние сме и такива зоди, тя Овен, аз съм Стрелец, така че сме в огнения кръг. Любовта е голяма. И така да си ми живи и здрави. Това вече, че имам две дечица от нея, трябваше и повече да имаме, но ние първите 10 години, да, 8 години, решихме да си поживеем. Не бързахме много. Еми, така се прави. Но и наистина, ако не беше тя да ми даде зор, че е време да го направим, аз може би още ще да се лутам. Така че доста неща е направила за мене, за което ви благодаря. Дичо, а... Така доизградиме като човек. Това е страхотно и вероятно и ти. И взаимно така сте се намерили, което е много рядко в днешно време. А ти тия рибки, какво ще ги правиш малките после? Малките, като си тръгвам, ги пускам. Така ли? Да. Това ще е готино. Аз затова взимам много рибки и ги пускам, после ми зарибявам. Но това е всички, ако имаме тази съвест да може да си пускаме нещата и да зарибяваме тук-там. Не само да идваме да фанеме всичката риба. Аз идвам, пускам 20 рибки, фащам две. Ако фана много голяма, даже мой да не я взема, ще си взема една така половин кило или едно, колкото да има за децата да ми спържи. Иначе изобщо така да трупам в някакви живарници не си позволявам. Дичо, кое е най-голямото чудо в живота ти? Чудо? Е, чудо са децата и моите песни, с които съм известен. То друго чудо не знам. Чудо е Тина и Ариел. Наистина са чудни. Пък музиката, която ме създали, тя е чудо. Защото и до ден днешен хората така с желание и любов пеят. И говорят, и особено тия концерти, толкова разплакани бях, човече, че... И толкова предръщани, толкова хората неща говорих. Не знам, мисля, не съм очаквал, че чак толкова ще има, нали? Аз като го направих, ти казвам, че заради двете деца, нали, най-вече. С тази мисъл отивах, ще викам, трябва вече двете ми деца да видят татко откъде тръгна, защото се ме питат. Обаче, като видях хората вече, добре, че са били децата, да ме накара да отида натам, за да вече да стигне до това, да разбър, защото пеяки го сам, като дич от сцената, да изпея две следи или 100 години, не е като за две, просто магията наистина е. Магия. Ти си една магия, продължава и да ни радваш от сцената. Пожелавам ти още много чудеса в живота ти. И наистина си много хубав човек, което освен известността, освен таланта, освен всички твои качества, но ти имаш едно прекрасно сърце, така че аз днес имах удоволствието. Освен, че научих много неща за риболова. Научи ли да слагаш червечета? А, това ще го пропусна. Това ти го спести. Виж, винаги началото, когато си рибар, си като дете, винаги аз ще ти слагам червечето или там с който си, мъжът и примерно който, винаги първо той слага червечето, всичките неща. Аз на моите деца 5 години ги слагам и чак на 5-та година вече те си подгоря. Така че трябва да се намеш правилно учител. Точно така, но разбрах днес и колко прекрасен наистина човек си, за което много ти благодаря. Още имах един чудесен ден тук, медитирайки до водата. Говорейки за... Казичен е Гьола. Тук е от четвърти клас. И тази миризма. Това е моята носталгия. Благодаря ти, че ме доведе. Това е най-важното в риболова.
да вземем тези рибки и да ги пуснем обратно във водата, тъй като те са в едни легени и ние ги купуваме за стръв и ги очаква всеки път най-лошото да ги закачим на кукичките. Така че направим с тебе най-доброто сега. Е, много хопа, наистина. Ай, събираме буклуците, задължително. Те не са наши. Буклуците са на някой си. И така правя почти винаги, между другото. Сигурно някои ми се смеят отстрани, ама Господа Бог е това, нашата природа и това, което сме заобиколени. И ние сега едно си тъпкам върху Господа Бог, всеки път върваме буклуците си по същия, защото то всъщност Бог е природата, това е. Това са трите букви Бог. Бог е природата просто.